Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков. Тази вечер мой гост е Ивайло Ушагелов. Това е директорът на Националната природо-математическа гимназия в София. За да поговорим за образование, резултатите от прословутия тест ПИЗА, какво би могло да се направи? Трябва ли изобщо нещо да се прави? Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Аз ви благодаря, че сте тук при мен в студиото. Докато се готвях, нали, гледам, чета пресата и в Bloomberg.com, който е, нали, сайта на големия Bloomberg, компанията майка, има една рубрика Bloomberg Opinion, където хора си пишат, нали, мнения, коментари. Така и с изненада видях, че самия Майкъл Блумбърг е написал коментар по темата представянето на американските ученици в ПИЗА, теста. И Майкъл Блумбърг е силно разтревожен и дига аларма към държавни институции, федерално правителство, бюджет и как непрекъснато пада нивото от 17-18 година на представянето на американчетата в теста ПИЗА насам. От 17-18 насам. Така че това не е нещо, което, нали, се случва само в България. Нали, не е някакъв прецедент. По никакъв начин ние не трябва да се възприемаме като най-големите глупаци в света или нещо подобно, но чудя се на какво се дължи това. Дали пък проблема не е в технологиите и това, че умовете ни стават все по-мързеливи. И защо, как гледате вие на цялата тази тема с ПИЗА и резултатите? Резултатите по отношение на ПИЗА може да се разлежат в няколко посоки. Една от посоките е учебните програми, това, което учат нашите деца, говоря конкретно за България, учебните програми, по които учат нашите деца и формата ПИЗА, начина по който ПИЗА оценява децата. Те са различни. Ние в училище, съответно, да, основната цел е да ги учим на компетентност, на знания, на умения, да анализират информацията, да изличат информация от различни източници, но има и други цели, заложени в учебните програми. Това от една страна. И учебните какви сте програми, други цели? Чакайте малко. Всяка една програма е разписана съответно за да покрива определени знания и умения по съответния учебен предмет. Не е само заложено да можем да работим с текст, да изличаме информация от текст, да изличаме информация от графика. Има други основни понятия, които са заложени в тези програми. От една страна. От друга страна, форматите на изпитите. Ние имаме два много важни изпита. Националното външно оценяване след седми клас, което национално външно оценяване служи за вход за прием в профилираните професионални гимназии. На базата на националното външно оценяване по български език и литература. Тези компоненти влизат в балообразуването на учениците. Съответно, самото външно оценяване, то е заложено по учебната програма. И поради тази причина колегите работят именно по отношение на постигане целите за националното външно оценяване. Да, националното външно оценяване може да има елементи на ПИЗА, но те не са изцяло по формата ПИЗА. Затова едното направление, което ви казах, зависи сега ПИЗА какво точно мери и дали нашите програми са ориентирани към ПИЗА. Дали точно ПИЗА мери тези компетентности, които са заложени в нашите учебни програми. И в тази връзка искам да кажа, че нашите деца не са глупави деца. Не бива да слагаме, че сме там на най-последното място, на предпоследното място. Ма как ще са глупави деца, като наши деца са медалистите във всички олимпиади? Това е едната страна. Това са една част от децата. И отново, нали, казвам учебните програми. Държавните зрелостни изпити е другия момент на оценяване в нашето училищно образование. Отново и там задачите не са изцяло заложени по формата ПИЗА. И там държавните зрелостни изпити имат други цели, имат други това, което е заложено като цели в тях, не покрива ПИЗА. Добре, ама това повдига логичен въпрос. Дали нашето образование и цялата система и целият модел
не е прекалено устарял, не е някакъв анахронизъм от 20 век. Да, има елементи от учебните програми, които трябва да бъдат, нали, променени. Има неща, които наистина трябва да бъдат променени. Мисля, че в момента Министерство на образованието и науката работи има публикувани на сайта на Министерството преработени нови учебни програми. Там има доста от намалената фактология. Сега, добри или лоши, това е друга тема на разговор. Говорим, нали, по отношение сега от това, което е на PISA. Другото, което исках да кажа по отношение на учебните програми PISA, обучението в училище и съответно оценяването, което е. Разтваря се една много голяма ножица между това, което ние подготвяме децата в училище и висшите учебни заведения. Какво имате предвид? Това е много сериозен проблем и ние сме го също сигнализирали. Защото много ножици се насъбират. Значи аз гледам коментар, НПМГ е една от най-елитните гимназии в страната. Има огромна ножица между така наречените елитни, тия, в които се влиза трудно, тия от топ 10-12, да кажем, и по-малките училища в по-малки населени места, в по-райони. Нали? Това е едната ножица. Вие говорите за ножица между средно образование и висше образование. Да, защото вузовете под някои вузове, под това, че са автономни, те определят начина на вход в тях. И има абсолютно несъобразяване с учебните програми, които са заложени на МОН. Учебните програми на МОН, които са заложени за тези вузове, не се съобразяват. А да не говорим с изискванията на PISA. И сега, нека ние да се поставим на мястото на децата и на родителите. Кое ще бъде приоритет? Покриването на формата PISA или формата на ЕВО 7 клас или кандидат студентския изпит. Да, ама ако формата PISA ти предлага варианти, при които ти да можеш по-лесно да функционираш в съвременния свят, нали, да можеш да изчислиш и да пресметнеш кой план на мобилния телефон е най-добър за тебе или при кредита какви лихви трябва да плащаш. И чисто такива практически неща, които ти да приложиш знанията по математика, които имаш в ежедневието си, може би това е добър вариант. Да, това е добър вариант. Това е нещо, което също е заложено в учебните програми, нали, практически ориентирани. Но тук може би децата от добрата гимназия, доброто училище, елитното училище, както ги делят, нали, много по-лесно ще стигна до това нещо. Докато децата, които са влезли с по-нисък бал, ножицата, която вие говорихте, топ 10, 12, 20 и останалите, там е необходимо малко повече упражнения. Е, това липсва на нашите програми. Малкото часове за упражнения. И това мисля, че Министерство на образованието и науката го е анализирало, знае го и в момента това, което ще се направи с програмите, ще се дадат повече възможности за тези упражнения, часове за упражнения и затвърждаване на знанията. Да, това може би липсва масово. Колегите препускаме, защото аз също съм учител, също имам, нали, задължителна преподавателска норма. Вие като директор преподавате? Преподавам, да, ние задължително. Всеки един директор има така наречената задължителна преподавателска норма от часове. По какъв предмет? Химия преподавам. Химия? Да. Много, много материал с малко упражнения. Имате ли, примерно, в училище готина химическа лаборатория? Имаме. Да, при нас все пак ние сме национално природо-математическа. Вие сте елитно училище. Химия със съответните... И директора като е химик, представям си да не имате хубав кабинет. Абсолютно, точно така. Добре. Имам и кабинет, имам и необходимото оборудване и извършват си практически задачи с практически... Я ми кажете, това е много интересно. До къде се простира, да кажем, вашите правомощия като директор в
начина, по който се преподава и това, което се преподава. И вие следвате някаква програма. О, да, задължително следваме програмата, за което казах. Следвате, ама сигурно можете някъде да... Да, има... В някои гимназии, да кажем, има клубове по ОНЕ, има разни такива неща. Това е друго нещо. Това е извън класните дейности. Но в самата програма, която е заложена по даден учебен предмет, съответно... Там са заложен минимума знания, които трябва да получат учениците. Трябва да покрием съответно тези теми, тези очаквани резултати, тези понятия. Трябва да ги покрием в това нещо. Всичко друго е извън класни дейности. Конкретно ние в нашето училище даваме възможност на учениците да работят и по тези извън класни дейности, по национални програми, които има в... Там има ли директора, да кажем, пълна свобода в извън класните? Какво да предложи? Както директора ниво, нали, какво да предложи след анкетиране, така и колегите какво да включат в тези програми. Така че там има заниманията по интереси, едно такова нещо. Там колегите сами правят програмата, по която те ще работят. Там точно могат да се заложат и тези компетентности, които изследва PISA. Добре, вие ми казвате, МОН работят по някакви промени, но какво според вас като директор трябва да се промени? Защото образованието от една страна е много консервативна система. То е така, ясно, че много там... Много внимателно трябва да се пипа. Да, там резки движения са излишни, не е точно, нужно. Точно, така, не е недопустими. Но от друга страна има страшни анахронизми. Разбирате ли? Да, вие сте директор на гимназия, ама... 6-ти клас, 7-ми клас, деца учат на Изус разни неща. Ами, значи това, което учат трябва да се... Учат някакви фолклорни, нали, как братята зазидали момата в някакъв кладенец. Нали, това е на Рамштайн текстовете пасти да ядат. Защо е цялата тази работа? Какво трябва да се промени според вас? Значи трябва да се промени да бъде от една страна по-практически ориентирано. Да има повече часове за упражнения. Трябва другото, което да се промени, така наречените изпити, това, което казах, НВО-то 7-ми клас и съответно входа във вуза. Да, много вузове приемат зрелостните изпити, но отново ви казвам, има една част от вузовете, които не приемат зрелостните изпити, правят собствени изпити. Дори смея да кажа, че има и собствен прочит на материала. Обяснете ми защо... Това са медицинските вузове в страната. И в същото време, кога ние доучим учениците на компетентностен подход, на проектобазирано обучение, обърната класна стая да може да прилага учителя, когато той трябва да го научи за съответния материал, да пресъздаде еди какво си от учебника. Това е единия парадокс. Ето там трябва да се направи. Хубаво, вуз е автономен, но той да е автономен след като ги приеме. Там в неговите правенето на програмите, обучението... Това конкретно за медицинските университети ли? Точно така, да. Там е най-големия проблем. Казвам го, защото вие преподавате химия. Там изпита е химия и биология. И от нашите ученици масово се кандидатства в медицинските. Ние имаме три паралелки природни науки с профилиращи предмети. Това, което вие трябва да ги учите, вуза не го интересува, те трябва ход на уроци. Това е другия момент, точно така. Това е другия момент, това се случва, нали, което е. Така че промени, олекотяване на учебните програми, компетентностно ориентирани да бъдат, практически ориентирани да бъдат. Следващия момент, който може би трябва да се направи като промяна, по отношение на учебните програми. Втория гимназиален етап, 11-12 клас. Там учебното съдържание е доста, доста тежко. Доста материал от вузовете се свали в 11-12 клас. И да не говорим, че на много места този материал не се преподава. А отделен е въпрос и контрола от страна на контролните органи, как се преподава този материал. Много тежък материал, който не се преподава и става малко кухо това обучение. Другото, което трябва да се промени според мен, имаме една наредба за така нареченото приобщаващо образование. Общо взето казвам, това е наредбата, по която ние налагаме санкциите на учениците. Толкова тромава и тежка процедура, че в много от пътите
и ние като директори и колегите казват по-добре, ако нали, не е много сериозен проблема, да го изчистим по друг начин, отколкото да тръгнем по стъпките на тази Дайте конкретен пример, за да се ориентираме в това, което казвате, моля. Преди да се наложи санкция на ученик за лоша дисциплина в часовете и пречене, трябва той да бъде подкрепен най-общо. Да се окаже подкрепа. Среща с ученика, психолога, среща с родителите, разговори. През това време му даваме срокове, той нали съответно да преосмисли и поправи дисциплината си. Той не преосмисля, не той поправя. Той не преосмисля. Отиваме на съответно налагане на санкция. Издава се заповед. Тази заповед може да се обжалва. Много често се обжалват тези заповеди. Докато те се обжалват, тя не може да влезе в сила. Той стои в часа, пречи. И отиваме пак това, което вие казахте в началото. Там, където са влезли с по-нисък бал, най-вероятно там колегите изразходват страшно много време, за да се справят с подобни проблеми. Как може да се реши това? Като се промени наредбата. Едно време имаше оценка, поведение, намалява. Сега оценка, поведение и така нататък. Тук нещата са дискусионни. Може и поведение оценка, може и други методи, но малко повече автономия. Имаше наказание да те изключат от училище. И сега го има, но много трудно много стигаме трудно до него. Става. Много трудно стигаме до него. А не е ли да не се прилага, защото по този начин училището пък губи финансиране? Ами не бих казал, може би при някои случаи го има, но не бих казал, че това е водещо. Не е водещо. Не е водещото това. Мисля, че това не е водещото. Да, може би, не мога да говоря нали, като цяло за образователната система, но това не е водещото. Добре, де. При вас математиката е много широко застъпена. Нали? Това да. Е основното от PISA, там откъдето почнахме. И природните науки. Да, и природните науки, но конкретно математиката. Там какво трябва да се промени според вас, за да стане тя по... привлекателна ли, как да се израза, по-достъпна, да оцени ученика това, че всичко около него е математика всъщност. Да, защото да бъде... се учат неща, които децата някакси не могат да си представят как биха могли да ги използват. Кога ще им потребват тригонометрични функции или не знам какво. Точно да бъде по-практически насочена. И аз мога да ви кажа пример от нашето училище. Както вие казахте, при нас профилите са математически и природни науки. Във всички профили ние даваме допълнителни часове, така наречените факултативни учебни часове. Като даваме математика, защото математиката е необходима и на химици, и на биолози, за физици да не говорим, и на географи. Така че ние насякъде сме дали тези часове. В тези часове в УЧ колегите ги използват не да си надградат материала, който от задължителната подготовка, а да бъде ориентиран точно към това, което му трябва от математиката за биологията, което му трябва от математиката за географията, което му трябва за химията. И от 2 години го правим това нещо. Тази година и мнението на колеги и на ученици, а и на родители, до вечера имам и родителска среща, също ще получим обратното мнение, е, че наистина това е по-добрият начин. Те са ориентирани точно към тези знания, които ще им потрябват от математиката, пак казвам, в съответната наука. Биология, нещата химия с... и така. Тоест ориентирани, практически ориентирани, пак стигаме до там. Преди години имахме нали, разговор с един млад колега, математик, който освен на математическите профили преподаваше, не си спомням дали на биолози или на химици. И учениците се оплакват, че нищо не разбират и така нататък, и така нататък. И ние заедно с заместни директорите, да използвам нали, да кажа, че имаме страхотен екип и работим много добре с заместни директорите, ми викаме на разговор първо учениците, след това колегата и питаме колегата, добре да е по някакъв начин да, нали, да стигнеш до децата. Ама аз вика, исках да им покажа, че пирамида, мисля, че беше. Че такива интересни задачи може да има за пирамида. Да, ма те са биолози.
Дайте им нещо от статистиката, това, което ще им трябва за генетиката, когато учат, нали, кръстосването. Дайте на химиците от това, което ще им трябва да си направят разтворите. Нали, ето тези практически ориентирани. Така че при нас това го направихме и работи. Да. Кажете ми с намирането на учители как сте? Трудно. Все по-трудно. До преди една-две години беше информатика, информационни технологии. Вече добавяме в спектъра от последните две години математика, физика, химия, природните науки. Много трудно. Много малко от завършващите отиват в тези направления, защото те са доста тежки като обучение. И това вече се отразява и при нас. Добре, много трудно. А финансово започна ли да се... Айде, и тук има огромна ножица. Нали? Един добър математик, физик и човек, който разбира от информатика и информационни технологии, той би могъл да изкарва страшно много пари навънка в частния сектор. Сектор, отколкото в училище. В училище. Не можем, наистина това е другия много голям проблем за задържането на кадрите е от финансова гледна точка. Да, има подобрение, но не е това, което трябва да бъде. За да бъде, нали, задържан един млад човек в училище. Освен това нещо, има и един друг момент. Нееднаквото финансиране на нашия тип гимназии. Гимназиите с профили математически и природни науки, понеже използваме това, което ви казах преди малко, много от часовете от учебния план, за да ги научим. Съответно, това води до щатни бройки, това води до работни места. Ние имаме по-голям щат, а финансирането ни е като за една обикновена профилирана паралелка в едно обикновено СУ. Тук възможно ли е публично-частно партньорство? Аз знам, че университетите го правят, партнират си с бизнеса. И да, и ние бизнеса им прави програми, праща им преподаватели. Ние също партнираме. Правите го. Правим го, да. В 11-ти и 12-ти клас обучението по профилиращите предмети във втори гимназиален етап, който се води, избираемите модули при нас се водят от университетски преподаватели. Избираемия модул математика се води от колеги от факултета по математика и информатика. Избираемите модули по физика от факултета по физика, по химия от факултета по химия и фармация, по биология от биологически факултет, география, геолого-географски факултет. Идват, да, преподаватели, да, там съгласно директно с бизнеса. Вътрешните ни правила сме си определили, вътрешните правила за работни заплати, малко по-високо заплащане, но не е това, което е. Бизнеса е много трудно. Опитахме се. Имаше една година една национална програма Бизнеса преподава, IT бизнеса преподава. То дойде вече и пандемията. Много трудно се случиха нещата. Но ние си партнираме с Софийски университет и то много добре си партнираме. Но ние сме частен случай. Да. Така е. Въпросът е до къде един училищен директор може да е автономен и да превръща собственото си училище в частен случай. Има определена автономност, имаме дадена, може да има още повече автономност. Може да има и повече. Може да има и още повече автономност. Така, ако се върна малко годините назад, когато съм бил и учител, беше още по-консервативна системата. Сега имаме определена автономност, но недостатъчна. Добре, този разговор може да продължи много дълго, но времето ни натисна. Благодаря ви за коментара и за анализа. Желая успех. Благодаря. Очевидно следим темата. Ще питам още хора като вас какво мислят и какво трябва да се промени, какво би могло да се направи. Пазете се, бъдете здрав. Желая успех. Благодаря. Благодаря ви. Ивайло Ушагелов е това, директор на Националната природо-математическа гимназия в София, с коментар за средното образование в България. Дано сме ви били интересни. Това беше всичко от мен за тази вечер в Светът е бизнес. Вие останете с програмата на Bloomberg TV България.